Тази нощ жените на града са плакали. Слънчевите очила, звънкия смях и начервените усмивки. Никой от изброените не може да прикрие следите от сълзи. Независимо дали са текли само за секунда-две, преди години, из водите на коя подземна река са се слели. В повечето случаи наблюдавах жените иззад стъклата на прозорците. Веднага след здрачаване, подложени на обилна изкуствена светлина, вените им сякаш ставаха прозрачни. Сядаха една до друга или една срещу друга, понякога се накланяха една към друга и съвсем се доближаваха. Можеше към тях да се присъедини и трета и да се насъберат като връбци около масата. Отмятаха коси назад, за да открият лицата си и показваха как раните им не са успели да ги надвият. Кърваво-червеното вино, смесено с уловените от чашите погледи, се сгъстяваше. Тази вечер, в този празен син час, и аз минавам на отсамната страна на стъклото и заемам мястото си сред жените на града. Свивам аза си в една история подобна на цигара, умесвам собствения си живот с дъвкан тютюн, вино, с сините и черни багри на нощта и го разпръсвам на кълба дим в пространството. И зад стъклата слушам гласа си и не знам, ако след време се завърна, дали отново ще се заваря тук, в този миг, където съм се изоставила, и дали ще пожелая да се върна обратно.